Не ходим на дискотека. Кой каш? Не ходим на дискотека. Как беше карането днеска, Александър Стоянов? Много добре, много свежо. И доволен ли сте от резултата ви днес? Да, бе. Аз не. Пълен погром. Това бабе, че брат. Да, мамка. Колко вата дигнахте днеска на тези спринтове? 800. Професионална работа. Добро утро, драги зрители. Часа е 8:30. Чакам треньора ми да дойде да ме вземе с колата и ще пътуваме към Разград. Ще видите. Не знам какво ще видите, ние казвам какво ще правим. Ще отидем и ще покараме на пистата. Час-два. Ще видите кадри от там, защото и аз не знам какво предстои. Правя едно бързо включване. Гледаме световното. Пътуваме, спряхме до едно село за магазина за малко. Колелата на тавана. Ще излетаме. Штефан Кюнг, моя човек. Първо време. Какво става, бе, Саше? Разочаровахме се. Нашия човек не спечели. Дойдохме в Разград. Положението не е добре. Много е студено. Много. Здравейте, хора, сега ще направя, както казах в предишното ми видео, ще пробвам да направя нещо като voiceover на клипчето. Не знам колко ще успея, защото го правя за първи път и как ще направя да синхронизирам всичко. В момента съм спуснал клипчето на компютъра и така ще говоря по него. Както виждате тук в началото, правим една загрявка, 20 минути караме. Първо караме долу. Карахме първо лекичко долу, около оранжевата линия. И после се качихме горе над синята. След като направихме загрявката, правихме по 120 метра едни спринтове, направихме така 3. На мен тук ми излезе едно котенце. После направихме 3 по 250 метра и 3 по 500. След това и на мен нищо ми стана лошо, не сме продължили. Накрая завършихме с 20 минути леко.
Да. Да, да.